И здравейте хора, аз съм DC Game и днес, както виждате, правим един челендж. Да. Пуснал съм бандикама и съм го направил на... Вие да го виждате горе-долу на голям екран. Нали? Ето е. Мисля, че на вас трябва да е на голям екран. И да. Такова. И нека пускаме вече. Като виждате, аз гледах няколко секунди напред. Нека да видим какво става сега. Добре. Welcome, така. Good luck. Fuck the police. Това се разбе. Ще изгледам някъде две клипчета. Go. Is he working? What are you looking at? Wow. Така. Мисля, че това така само са изображения, тук няколко секунди. Кое това е? Маза Геймс, аз тази игра съм го играл и се пукнах от страха за първи път, като се да го играя. Кой ще прави това? Oh yeah! Ой. Това човеченце много макефи. Вау, тошчичко. Вау. Не е толкова смешно. Това е малко по-смешно. Вау. Тази жена нещо сериозно се размят. Вау. Си така да го направя. Тотално. Bitch, get out the way, bitch. Wow. То спиш... Аре, то с не умре ли е? Вау! Динки Уинки. How did you do? Share below in the comments. Нека направим и този.
челендж и ще спирам видеото. Уау, секунда, защото нещо постоянно ми бъгва ютуба. Ето. Прави се. Ау, Ники Минаж, Анаконда. Нека да усилим малко. What the fuck? Вау. Ники, що пръскаш? Вземете си дегазин.